Сега ще видите как се вади Петю от водата. Хайде, давай. Петраки! Виче! Ели ръкавицата. И държва жече здраво, защото гледата е банан. Приготвят се в момента. Ще бъде интересно. Ей, тук е умиска. Така да го гледа. Виче! Да стане хубаво, защото като тъпне, тя ще... Изпляска водата. Чакай да ти дръж отзади водите. Аз не знам как си ще карам вътре. Вътре. Вичи го на ръката. Фащай го отгоре за възела, като го изкараш. Ей, ти не мога ги караме, бе! Дръж, Петю! Ти ще бъде на първо място интернет, ако го сложа. Няма да справим майтап, дай, че това не си сълъни. Има ние това ми прежили ръцете, бе, Бърто, направо на 1 километр го бърто. Ще го свърли го здрав. Айде, хвани го там да възя. Че ме нахапи! Куче! Ебат на визор да човек. А там дицо. Давай, на мокри. Дицо. Аз го да държа. Ще е силен. Айде, Петю, излизай! Дай ножа го! Моята мамица, абстрахирай го! Чука! Дръж, няма етаж, сега ще плесне, го готов. Стига! На, го бъскай, че имам. Аз го държа. Ма къде? Вито и въжето там отгоре. Ето